И в двата случая обаче 5%-ното повишение на заплатите на учителите не са стимул за тях, нито пък ще задържат младите учители в училищата. Проблемите в системата са натрупвани с години, а предложенията на синдикатите почти не намират чуваемост. От КТ Подкрепа настоява държавата да отделя за образование 6% от брутния вътрешен продукт, както е в страните от Европейския съюз, а не само 3%, както е в момента. Държавата години наред, бих казал, поне 20 години ощетява системата, като ни финансира образованието в размер на тия 6% препоръка от Европейския съюз и всички държави членки се стремят към това. При нас това е почти наполовина като финансиране на системата, от което тръгват всички негативни резултати. Средната заплата на един български учител е около 500 лева след удръжките, което прави професията изключително непривлекателна. Това поставя България на първите места в Европа по застаряващи учители. Това ще продължава да бъде още по-лошо, т.е. средната възраст, която така е определен време на около 59 години, тя ще нараства. Ние сме абсолютен рекордьор за Европа и почти навсякъде в света. И ако не се направи нещо наистина реално, нещо ефективно, този процес ще се задълбочава. Той дори се забави от пенсионната реформа, където се даде възможност на учителите да работят до повече, но всъщност първо ще има и глад за учители и второ ги няма младите учители, които да влязат в системата. Първоначалната идея на държавата беше да бъдат повишени единствено заплатите на младите учители до 35 години, но след това беше отхвърлена с мотива, че дискриминация спрямо по-възрастните преподаватели в училищата.